Декември месец бяхме 12 българи на турне в Швейцария като народен оркестър. Има нещо ненормално там, защото аз 12 дена им свирах на дудук, никой не ръкопляскаше. А в България свира на флигорна, пак беше същото. Верно е, че в България беше по погребение, но все някой можеше да се доближи, да ми каже: браво, Тоджарче, добре надуваш бурията. Но какво е ненормално при швейцарците? Забележах следното. Швейцарците си имат къщи, яхти, коли, по 2-3 езерца. Сутрин стане и тръгне на работа ония швейцарец. Спри се, бе, имаш си всичко, бе. Къде си ръгнал, бе? Седе веднага, наяш се, напий се, сбий си като хората и спее една песен, бе. На 6-я ден гледаме 12 часа на обяд на зигзаг по улиците. Рекохме: еги, истински швейцарци. Доближихме ги, уния пеят, червено вино с нощи пих. Нашенци на екскурзия за коли. Какво друго не е нормално? Швейцарците всеки 6 месеца си купуват нов хладилник по традиция. Той стария също нов, бе. Немат ли место, го бичнат в мазето, ами го изкарват на тротуар. Като ги надушихме, целият рейс догоре фрашкан с хладилници. 50 литрови, 60, фризери. Пътувахме 12 души на багажник. Защото беше декември 6, замръзнаха, ама беше по-добре, защото имаше повече хладилници на глава. Иначе с техниката ще споделя, много са напред и ще дам само 2 примера. Град Берн, столицата, спираме, градска туалетна, дръпнеш вратата, цъф, дезодорант. Затвориш вратата, фъц, друг вид. Леле, викаме, да турим табелка резерве, да не ни пречат. И вечерта цялата група, като се фанахме, цъф напред, фъц назад, 8 часа, 16 буркана от литри половина ги нафръшкахме догоре с дезодорант. Не, че имаме нужда в България, що да ходи зиян. После друго, влизаш в хотелите, фотоклетки, значи в банята, тури си крака под душа, тръгва вода. Дръпнеш си крака, спре. А ние у нас закъсваме с водата. Не на нас тия номера, бе. Като ми залепихме 2 джапанки отдолу, цяла вечер, течение, барове, дискотеки, ядохме на другия ден в 12, шт, обратно спре. Половин швейцарския завир Искър го издухахме за една вечер. Накрая те са културни хора, викаха постоянно мерси, мерси, мусю, аз се намерсирих за 40 години напред. И си мисля едно: ако ги стигаме швейцарците, нека ги стигнем под дебелината на банковите сметки.